Ето го. Един от най-известните образи, създавани някога. Част от тавана на Сикстинската капела. Фреска, която се е превърнала в нещо много повече от изкуство. Тя е символ на самата искра на сътворението. Всъщност, дори само този детайл е достатъчен. Тези две ръце, протегнати една към друга, те са запечатани в нашето колективно съзнание. Виждали сме ги навсякъде, в реклами, филми, безброй пародии. Но оригиналът все още има силата да спре дъха. Защото зад тази толкова позната сцена се крие една невероятна история. История за съперничество, за гениалност и може би, ама само може би, за скрити послания, които чакат векове наред, за да бъдат разкодирани. Хайде да се потопим в мистерията зад този вечен шедьовър. Преди обаче да разнищим самата картина, трябва да се върнем назад във времето. Защото, и това е ключът към всичко, човекът, който е създал, изобщо не е искал да я прави. Представете си само, Микеланджело се е смятал преди всичко за скулптор. За него скулптурата е била всичко. Проектът на живота му е била гробницата на папата. И изведнъж, бум, принуден е да остави длетото и да се заеме с тази гигантска задача – да рисува фрески. Техника, в която дори не е бил експерт. Сблъсъкът на егото на Твореца и волята на папата е бил просто неизбежен. И тук историята става още по-пикантна, защото се говори, че цялата работа е била Капан. Да, Капан. Негов съперник, архитекта Браманте, уж подшушнал на папата да му възложи точно тази задача. Идеята е била проста. Великият скулптор да се провали грандиозно като художник. Вместо провал, той създава нещо, което променя историята на изкуството завинаги. Какъв обрата? Добре, вече знаем предисторията, драмата, интригите. Сега е време да се вгледаме отблизо в самата фреска и да видим как Микеланджело е построил тази невероятна сцена. Контрастът е просто поразителен. От едната страна е Бог. Той е вихър от енергия. Устремен напред, мощен, почти лети, а от другата страна е Адам. Да, красив е, перфектен, но напълно безжизнен, отпуснат, пасивен. Сякаш е идеална статуя, която чака своята искра живот. Цялата му поза сякаш казва «Чакам». И тук е целият гений на Микеланджело. Всичко се свежда до това мъничко разстояние, по-малко от 2 сантиметра. Това не е просто празно пространство. Това е напрежението, това е потенциалът, това е тишината преди гръмотевицата. Цялата енергия на картината е концентрирана в тази малка празнина между двата пръста. И ето тук историята става наистина интересна, защото навлизаме в територията на скритите кодове. Микеланджело е познавал човешката анатомия до съвършенство и въпросът е дали не е скрил нещо тайно в тази сцена. Една от най-известните теории се появява шокиращо късно, чак през 1990 година. Лекар на име Франк Мешбергер поглежда мантията около Бог и вижда нещо, което никой не е забелязвал преди. Погледнете внимателно. Формата на тази вихрена мантия и ангелите в нея съвпада почти перфектно с анатомичен разрез на човешкия мозък. Могат да се различат основните структури, гънките, дори мозъчния ствол. И веднага изниква въпроса. Това ли е посланието? Че Бог дарява Адам не просто за живот, а с интелект, с съзнание? Но почакайте, защото това не е всичко. Има и друга теория, също толкова анатомична и също толкова убедителна. Според тази интерпретация, червената мантия всъщност не е мозък, а човешка матка. А онзи зелен шал, който се спуска надолу, това е прерязана пъпна връз. Така сътворението се превръща не само в духовен, а и в физически акт на раждане, което между другото дава страхотно обяснение за един много задачаващ детайл. Защо Адам има пъп? Нали не е роден от жена? Може би точно това е отговора. И така, какво да мислим? Дали Микеланджело съзнателно е вградил тези анатомични символи – мозък, матка – в сърцето на Ватикана? Дали това е акт на чист гений, на скрита ерес, или просто случайно съвпадение на форми, което ние виждаме векове по-късно? И точно когато си мислим, че сме видели всичко, се появява още една загадка.
Погледнете торса на Адам. Някои изследователи забелязват една странна линия, сякаш има допълнително скрито ребро. Като знаем, че Микеланджело е правил дисекции, това едва ли е грешка. Дали това е реброто на Ева, което чака да бъде всето, или пък нещо още по-дръзко. Намек, че Ева е създадена заедно с Адам, противно на църковната догма. Само си представете дързостта на подобно послание. И така, как всички тези елементи – историята, композицията, скритите послания – се вплитат в едно, за да създадат този вечен шедьовър. Този цитат, според мен, улавя същността перфектно. Цялата драма е в този прост, но толкова мощен жест. Пасивността на Адам, който едва повдига ръка, и всемогъщата енергия на Бог, която е на път да се предаде чрез едно единствено докосване. В крайна сметка, величието на сътворението на Адам е като перфектна рецепта. То е комбинация от всичко – личната драма на художника, гениалната композиция, емоционалното напрежение и, разбира се, безкрайните пластове смисъл, които продължават да ни очароват и провокират дори 500 години по-късно. И всичко това ни кара да се замислим. Сътворението на Адам ни учи да гледаме по-внимателно. Колко ли други велики произведения на изкуството крият своите собствени кодове и послания, които просто чакат някой да ги открие.